Здравейте, аз съм Владимир Шулев и това не е урок по китара. Всъщност, днес ще ви покажа една от любимите ми техники за дишане – кохерентно дишане. Това е един изключително лесен метод, който мога да го практикувате навсякъде. В офиса, вкъщи, дори като се разхождате. Защо съм с тази китара? Защото кохерентното дишане е като настройването на струнен инструмент. Когато всички струни са настроени, създаваме хармония и баланс и резултатът е музика, която носи спокойствие и възстановяване. Да бе! Какво е кохерентното дишане? Дишане и издишване с равномерно темпо, като използваме корема, диафрагмата и носа. Назално дишане. Поддържайте 5-6 секунди вдишване и издишване. Това прави около 5-6 дишвания в минута, което е оптимално за повечето хора. Всеки трябва да открие своето дишане. Трябва да си в ритъм. Това е най-важното. За повечето хора това е между 4 и 8 вдишвания и издишвания в минута. Какво се случва, като дишате по този начин? Сърдечният ритъм се синхронизира с дишането и това изпраща сигнали в мозъка, че тялото е спокойно. Варибалността на сърдечният ритъм се подобрява. Колкото е по-висока тази варибалност, толкова по-добре се чувстваме. Колкото е по-ниска, толкова по-зле. Това даже са сигнали, че тялото ни е в стрес, умора, дори може и да сме пред разболяване. Мозъкът може да премине дори в алфа вълни, които са свързани с релаксация, концентрация, дори и креативност. Кръвното налягане се нормализира, ако е високо се понижава, ако е ниско се нормализира. Кохерентното дишане увеличава доставката на кислород в мозъка и в тялото. Активира парасимпатиковата система, което е знак за възстановяване и почивка. Редовното практикуване на това упражнение намалява стреса и тревожността. Сега да направим една практическа демонстрация. Може да вземете едната си ръка и да я поставите на корема, за да усетите движението на диафрагмата. И дишате през носа. 5 секунди. Дишаме. Усещаме диафрагмата и издишаме. Пак 5 секунди. Равномерно. Само през носа. Готови ли сте? Да започваме. Дишай. 2, 3, 4, 5. Издишай. 2, 3, 4, 5. Важно е да няма голямо движение в тялото. Спокойно използваме диафрагмата, усещаме всяко вдишване и издишване и равномерно. Поддържайте този ритъм поне за 5 минути. 5 минути са напълно достатъчни да се научиме на техниката, да усетиме диафрагмата. А ако нищо не сте разбрали от това видео и не знаете откъде започнете и как, съм направил 2 видеа за 5 и 6 секунди дишания, които мога да ги погледнете в моя канал. Те са водени дихателни практики за 5 и 6 секунди дихателни сесии. И не забравяйте, че вашия баланс започва само с едно дълбоко осъзнато вдишване. Ако ви е харесало това видео, абонирайте се с камбанка за още подобни видеа за дихателни практики и за по-добър начин на живот. Общо здраве, да е здраве! И така, аз продължавам с моята практика. Дишай. 2, 3, 4, 5. Издишай. 2, 3, 4, 5.